Здравейте на всички! Здравейте на всички и добре дошли в днешния клип на Among Us. Преди да започне клипа, преди да започне да игра с произволни хора, искам да ви кажа за днес, че днес след обяд няма да има стрим, ами направо ще кача още едно клипче, което означава днес е първото клипче, което нали, в момента вие го виждате, а пък ще има и второ клипче за деня, което ще бъде пак на Among Us от, колко казахме? От 2 часа. Ще бъде качено в канала. Така че си навийте часовниците, алармите и каквото ли идея, за да може да сте на време за клипа, защото се получи супер яко. Да, този клип, който ще кача в 2 часа, вече е заснет. И в момента снимам клипа, който трябва да кача някъде преди 12 часа, някъде към обяд. Така че преди да започнем, не забравяйте, че искам да се абонирате за канала задължително с камбанката. Ако вече сте се абонирали, искам да го споделите с поне двама ваши приятели, да може те да се абонират, така нали, сещате се и ще ми много благодарни. Харесайте клипа, гоним 15 лайка на този клип и ще правим още части на Among Us. И, какво да ви кажа, ако сте геймъри и сте търсите Акиген, може да си ги закупите от сайта на Kingan, като използвате промокод IVACA за 3% намаление. Също така този код важи за всички артикули, дори вече да са намалени. Повече информация може да намерите долу в описанието. Мале, това, което казах тук, що беше се едно, диктувам от тези рекламите за лекарства накрая. При употреба почитайте листовката. Така, сега, нека търсим игра, Enter Name. Ивчо, защо ви да ги ми да Enter Name? Нямам абсолютно никаква идея. Явно не се запазва. Пишете в коментарите. Така, търсим си игра. Каква игра да се намерим? Сега ще се разбере. Както виждаме, интернета бавно зарежда. Така, добре. Добре, не, с двама импостери. Да е по-забавно. Да, с двама импостери ще е по-забавно, така че по-добре. И с един. Добре, с двама импостери, да кажем ето тук. Добре, тук не искат хората. Тук. Ей, приехаме. Здравейте, пичо, здравейте, здравейте. Как сте, добре дошли, здравейте. Добре, нека, защо? О, не, вижте колко бързо взеха. Добре, аз съм розов, и аз. Но съм готен. Е, хора, погледнете ме, бе. Чакайте. О, да, така съм много добър. О, да. Това е идеалното. Как да кажа? Идеалния костюм. А, как да си взема долни гащи? Явно от компютъра. В момента играя от телефон и после едитвам на компютър. Ако искате, може, пишете в коментарите, ако искате да играя от компютър, защото явно на компютър мога да се слагам и долни гащи. Преди няколко дена играх с един пич, който имаше и долни гащи, обаче компютъра ми е Acer Nitro 5, супер мощен компютър. Дори VR може да тръгне на него. Язва, импостър съм. Хора, но браво, браво на мене, браво на мене. Ево на всички, ево ватко. То също е импостър, нали? Да, така е. Добре, значи тук трябва да сме много внимателни. А, що не мога килвам? А, първо трябва да събути. Ага. А как мога килвам? А, като се доближа до пича. Ти уби, ти беше убит. Бе, надявам се в момента никой да не ме видял, да. Добре, май са видели жълтия, надявам се да не съм аз, чуйка. Да, явно са видели мен. Копиш тук. Ху, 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 ху. Чакай, аз го убих толкова на открито място. И доста, няколко хората лефнаха играта вече. Аз го съм за този. Стига да ни... Окей, окей. Добре, само да не ме разпознаят, моля ви. Моля ви, само да не ме разпознаят. Не! Не! Защо толкова хора гласуваха за мен? О, не. Да, аз бях импостъра. Явно това да съм импостър, явно не ми се отдава. Но пък може да сме духчета. Това означава ли, че мога да си вършим нещата? Мога ли да върша разни работи? Не, не мога. Мога да саботирам. Как саботира? Точно така. Аз съм призрак и тази следя.
Розов призрак и то. Това е много плашо той човек. Някакъв розов призрак да те следи. Вижте, хората се паникьосаха. Аре, другия импостър. Кой беше другия импостър? Един жълт май беше, а? Жълт беше, нали? Да. Само да го намира къде им. Тук в електрикала би трябвало да има хора, ама... Добре, само да ни номинират жълтия, защото... Това видео може би ще бъде малко по-кратко от останалите. Не знам колко ще бъде дълго все пак, ама... Добре. Сега отгадна, че жълтия. Само че той жълтия ме уби... Да. Явно жълтия убил плеера. Ето от зеления. Добре, от тук нататък, ако всички гласуват за жълтия, значи те си печелят победата, обаче не знам. Кота тук е? Добре, както да давайте, ехе. И сега Франция естествено не е импостър. Защо са толкова наивни хора? Защо, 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 защо? Така, съптеиш това. Къде е жълтия? А, на го. Ето са импостър. Да, то му пише даже името за... То стъпанар. То жълтия човек. Да отива и да ги атакува по-бързо. Аре, убивай го, е. А, те пък отгоре идваха. Бе, то жълтия пич го следи изкъсно, защото той е импостъра. Искам да видя кой ще убие сега. А трябва да е по-бърз, защото останалите като се направят таз, което и всичко тива не разсъща. Уу, вижте аз. Вижте аз минавам през контейнерите. Бре, в електрика има ли? Дай, пич. Саботираме ли? Уби го е! А, не. Чакай, тук идваха хора. Извинявам се, глупост горе. Къде е жълтя? Ей го да. Ей го да. Така, аре другите я са махнат, бе. Да остане само един да може жълтя да го убие. Аре по-бързо. Трябва да побера за импостерите. Я, тук има ли хора? Не, няма. Аз защо минавам от тук? Аз мога хоп през стените. Тоест къде оти е жълтия, бе. Тук е реактора. This is the body behind the reactor. Ого. Това е толкова негативно този екран да свети по този начин в червено. Ма както и да е. Той жълтия човек, абсолютно всички се движат на групи, както виждате. Всичко е гъчканица, той жълтия пича, който е импостъра. Естествено няма как да убиеш някой, защото погледнете каква гъчканица правят в момента. Те се патят взаимно. И справят таскоете. Което е много добра стратегия, но е лошо за импостърите, защото... Същи. Добре. Тук естествено, то няма смисъл, човек. Ти виждаш, че то няма смисъл. Погледни, гай. А, убили го, бе! Мале, ти искаш да ми кажеш, че го... О, не. Добре, не знам, аз не видях. Някой уби Франция, ето. Е, на баса сега всички ще гласуват за ето жълтия. Не знам. Какво се чуя чак толкова смисъл? И аз ще се зачудя, няма както и да е. Айде да видим сега. Дали ще отгаднат, че жълтия импостър и всичко ще се приключи или... Чайте да видим чата.
This is the body behind the reactor. Добре, вижте, жълтия се опитва да ги излъжи, като ми казва no. Чакайте, да да. Не. It's purple. Кой е лъвя? Той вече беше убит, ама както да е. Добре. О, МГ! Мале! Оранжевия не! Как се прецакаха яко! Как се прецакаха яко! Аре, победа за импостера. Искам да видите, останаха само два медала. Добре, както и да е. Дянски път ви е харесал, този клип беше по-кратък, защото накрая ще кача и още един клип, което наистина направо не иска, ми е супер грамат на програмата. Дянски път ви е харесал, като така дайте палец нагоре, абонирайте се, използвайте промокод Ивака в Kingway задължително, защото артикулите там са готини. Смисъл, можете просто да си закупите готини неща, да. И ако искате да си закупите супер якия микрофон, който в момента говоря, защото аудиото според мен се получава брутално, качеството и каквото и да е, мисля, че трябва да шервате и да лайквате в подкрепа. И ако искате да закупите моя микрофон, просто може да намерите линка в описанието. Наистина на доста разумна цена, така че да. И се надявам, какво ви харесва. Лайк, subscribe.